Дай. Нали ти казах, че аз го правя за кеф и не е само живея, просто за такива моменти запечатан във времето и не съм оня, дето аферите си менти. Пътки и спатки, да, за мен любовта и лоялността са важни. Добре де, може би малко понякога са ме чакали, но 100% съм бил възпрепятстван. Как да не го намеся и ония тъпан. Рапърчета, дето не знаят какво записват, ще бягат, ще се страхуват, ще залягат. Къде отиваш? За къпки с вазелин, нати малко керосин, изпих един хап, антиглупости, ама явно не действа. Продължава, кажи ми, кой ще го спре да не ти дава? Ай ся! Още в 5-ти клас отпълвах от качаците с глава, джамовете на вратите съм чупил, щото ми призда. Катил, искаш ли да ти напиша някой песен? Въпросът е, ще плащаш ли? Не базикам се и това не е от онова базикане, дето си казваме истините, студиото цела. Ама мога и на компа, бе, а той по чупане видя ли каква е хватката? Уловката, но ако си фейк, няма как да разбереш дали си дърти или келеш. Станали на по 60 въпроси като овцете, дето пасете, че е малко отгоре. Да, нагоре и напреде, скачаме в трудностите без страх и без грам бял прах, ами щото не щем. Явката го каза, кокаина е за слабите. Щампа и приключвам с дебата. Това е пътя на добрите хора. Знаят какво искат точно от живота. Знаят също какво могат да дадат и всичко това без грам да се преструват. Натискат, не спират и пак лоши излизат. Парата къде е? В на ръцете свинете. Точно както джобовите в ръцете и каунците в гумите. Не ви ебавам, другите сърца те лечиви, ама само някой. Какъв искаш да си ти, бе? Помисли се, спри се. Какво искаш да правиш и как ще го правиш? Дали като хората или само номера отбиваш? Времето си губиш, а аз се надпреварвам. Да бе, и мамка му лечи се задобрявам. На 9-4 горд представител се кефят всички набори и най-вече наборки. Всичко ги обича всякакви пички, особено пък зрели и загорели. По тях искам да пиша, дали с това или онова, пак ще го изкарам. Айде и малко украса, от ръка на ръката чак в затвора. Абсурд. Кукичката мръсна, ще го дам само да го хване и може да ми го опалне. Марш, мога и сам. Много ми идват на калабати. С подсъзнанието мръсно, батко ти ще пръсни. Питай без татко как са расни, а вери на прах и да загубиш сестра си. Аре, чао.